първата ни авторска бира с бранд Майнатаун. Urban Moma е една North England IPA, нещо, което до сега не сме правили. Простата причина, че Майнатаун заслужават нещо по-модерно и нещо по-ексклюзивно. Произведена от приятелите ни от Хилс. А че ли си музата за картината? Съмнявам се. Защото виждам, че тя е червенокоса като вас. Кефа съм много на Хилс, правят много трудни стилове бира. Някой е жаден? Да, винаги. Добре, ами ай на здраве. Аз очаквах дегустация, а вие сте ми наляли цяла чаша. Така е. Сладка е, като Сладника е лека, да, той стила го изисква. Има овес в бирата. овес. Първата мома беше с лимит, това е с овес. После да изпитай на Некс и да почнем с другите. Моя работа, аз нямам проблем с чай. пиенето. Пускаш таймера. Добре, готов съм. Хайде, Айде. 2, 3. След като се похвалихме с нашото си пиво, оставяме градската мома да бичи айляк и продължаваме към следващата крафт бира.